Покажа топ 5 тайни за човешкото тяло. Няма да губя време, защото те са внушителни. Да започваме. Така, за първото нещо е, някога, не знам дали сте се запитвали, но според вас откъде идва кръвта? Пишете ми в коментарите. Но, ето сега си паузирайте видеото и ми напишете, без да мамите. Така, кръвта идва всъщност от костният мозък. Първоначално, когато се родите и сте бебе, т.е. новородено бебе, до едногодишна и двугодишна възраст, вашия костен мозък не е същия, който е в момента. Той се променя след двугодишната възраст на човекът. А пък сега сигурно ще чуете защо като откъде изхвърляме кръвта, която вече не е използваема. Тя си се задържа, но ако сте чували така наречените пиявици, те смучат лош, така замърсената кръв, да се каже. А пък по нас знаете, че ако се загледате под микроскоп, ако нямате, загледайте се в ръката си много силно и ще видите как от всякъде преминават кръвоносни съдове. Тези кръвоносни съдове служат за това, за да може да се движим, да тичаме. По това също кръвта пренася въздухът, разни минерали от храната, от водата, абсолютно всичко. Така че без кръв човек не може да живее. А сега да продължим към следващото нещо. Някога сте се зачудвали по колко литра кръв изпомпва сърцето средно на ден? Сега ще ви кажа. 7500 литра. Това е внушително. Можете сега да разберете всъщност колко добре и колко сложни са системите в нашето човешко тяло. От всякъде е кръвоснабдяване. А пък знаехте ли, че в окото се съдържат над 120 пръчици за черно-бяло зрение и над 6 милиона кубички за цветно зрение? Стигнахме до предпоследното нещо, което е, че нервните импулси от нашето човешко тяло достигат до 250 мили в час. Това са около 410 км в час. Нервните импулси всъщност отговарят за състоянието на човека. Щастлив ли е, ядосан ли е, тъжен ли е. И сега може да разберете всъщност колко бързо можете да се ядосате и колко бързо можете да се успокоите. А сега, нека преминем на последното нещо. Значи, знаете ли, че кръвоносните съдове на човек, ако се разпънат, могат да обиколят 4 пъти екватора на Земята? Това вече е ненормално. А както ви казах преди малко, съм ви приготвил 3 неща. Така че чуйте следващото. Стомашната киселина може да разтвори браснарско ножче, но не го опитвайте. Сега, както сте разбрали от днешния видеоклип, нашето тяло е уникално и доста сложна система. Така че грижете се за него, пийте вода и разхождайте се и правете здравословни неща. Стана с Fire Tiger и той приключи. Ще има нов филм, няма нищо да издам от него, защото е доста интересен. Само подсказвам каква му е първата буква на името. А сега, чуйте последния факт, че всъщност човешките кости са по-здрави от стомана. Както можете да се досетите, когато човек си отиде, остават само костите и те не се разграждат. Много е трудно, освен да се изгорят някакви специални начини и ритуали. Това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, ударете един лайк в подкрепа. Ако искате да се абонирате за канала, можете от тук долу. Ако ви се гледа някое интересно видео, то влезте в канала ми. Има много такива.
сега от мен. Чао!